В село Чавдар, Софийска област, ни разказаха за интересен проект по мярка 313, който в момента се изгражда и е оригинален начин да се привлекат туристи в района. В момента се намираме на едно уникално място, местността Света Петка, която се намира над село Чавдар, която също така се намира точно по средата между Стара планина и Средна гора. В момента в местността Света Петка протича изграждането на археологически парк Тополница, който е по мярка 313 от програмата за развитие на селските райони, която се вижда точно зад мен. Проектът е уникален за нас като община, защото предлага нов тип услуги от рода на културния туризъм и с него целта ни е да се привлече по-голям туристически поток към общината. Тук на това място, в тази местност, са открити останки от най-старата цивилизация на Балканския полуостров, от ранния неолит. И тези артефакти ще бъдат част от експозицията в изложбата. Успоредно с изложбата, която ще бъде в сградата зад мен, ще бъдат създадени, в момента се строят 6 първобитни жилища и една работилница, които ще представят живота от това време в автентичния му вид, доколкото е възможно, доколкото има останали следи и доказателства от тази епоха. И това наистина ще бъде един уникален за България проект, който би трябвало наистина да увеличи туристическия поток към общината и към Средногорието по принцип като туристическа дестинация, защото идеята на община Чавдар и на съседните общини е да се търси за бъдеще един интегриран подход към туризма, така че общините да предлагат комплексни туристически услуги, а не да се работи на парче. Кога кандидатствахте и как се насочихте към тази мярка? Кандидатствахме в края на 2009 година. Насочихме се от база на информационните компании, които Държавен фонд земеделие провеждаше, писмата, които се изпращаха, презентациите в фонда, и оттам взехме решение да кандидатстваме с този проект. Първо пристъпихме към изготвяне на техническия проект за сградата и жилищата. И в крайна сметка имаше един по-дълъг, сравнително дълъг период на изчакване на одобрението на проекта, на действителното стартиране, но в последствие вече нещата се задвижиха много бързо. Проведохме тръжна процедура, имаме избран изпълнител. Успоредно с строителството се работи по консултантска услуга за създаване на маркетингова стратегия за привличане на туристически поток, изготвяне на брошури, на филм, който ще бъде на български и на английски език. Така че идеята и за бъдеще да потърсим представянето на готовия проект на туристически изложения, да потърсим съдействието на туроператори, така че наистина да има надграждане на резултатите от този проект, който вярваме, че ще се осъществи. За колко лева и каква е субсидията? По мярка 313 съществува ограничението от 200 000 евро, така че стойността на строителството без ДДС е около 320 000 лева. Останалата част, данък добавена стойност и другите неща по експозицията, вътрешната интериора, се финансират от община Чавдар. Имате ли трудности с финансирането? Стараем се да осигуряваме собствени средства, понеже ние освен него изпълняваме и два проекта по мярка 322, един по 321, отделно два по оперативна програма регионално развитие. Всичко това поставя общината пред изпитанието да осигурява собствени средства за съфинансирането по време на строителството, но за сега се справяме. Трудно, но се справяме. Имате ли подкрепа на обществеността в района? Разбира се, имаме така подкрепа както на жителите на общината, така и на колегите от съседните общини, с които контактуваме, съдействаме си, помагаме си. А и тук останалите неща в местността е Параклиса, който се вижда сцената, открита сцена зад мен. Всички те са създадени по 2008 година с помощта на спонсори и с участие на община Чавдар. И да отбележа с много доброволен труд на жители на общината. Оказва се, че първо по самото място, на което се намираме, е много подходящо за подобен тип проект с насоченост към туризма.
самата близост до главния път, останалата инфраструктура, която с помощта първо на предприсъединителна програма САПАРК, последствие на програма за развитие на селските райони, както и със собствени средства сме изградили почти напълно цялата инфраструктура, пътна, ВИК, канализации. Така че ние имахме базата, на която просто трябваше да надграждаме нещо. И в същото време се оказа, че артефактите от тези разкопки, които са били тук в местността 70-те години, стоят просто в този момент не са познати на широката общественост, с изключение на учени, историци, археолози. И просто имахме всички предпоставки да осъществим такова нещо. Идеята тръгна по един своеобразен брейнсторминг. Направихме общинска администрация. Стигна до идеята, че може би това е най-добрия и подходящ проект, който просто трябва да бъде реализиран, ако искаме общината да се развива за напред и да търси други форми на заетост, освен традиционните, които имаме в момента. Защото, освен всичко, реализирането на този проект би следвало да даде един тласък и на селския туризъм, на предлагане на услуги от частни предприемачи, да задвижи като цяло туризма и търговията в общината.